Газ и Джи машината. Буханки, шоколад. Газ, събуди се! Бекон за сирене! Погледни това! Моши му ми изпрати специален чип за робот-бой. Този чип ще направи робот-бой по-истинско момче от всякога. О, приятел, единственият чипс, от който се интересуваме от картофен произход, ясно? Ще ядем, щом приключа тук. Хубаво! Въобще не си ми изпотрябвал! Джимен е подготвен за всякакви спешни случаи! Чипът е поставен. Само трябва да проверя как да го активирам. Добре, само трябва да вкарам кода на този екран. О, не! Какво стана? Чакай, какво е това? Махни ръцете си от края, Мирша! Той е собственост на Джимен! Робот-бой? Газ! Робот-бой звучи точно като теб. Робот-бой има голямо коренче! О, здравей, Томи! Инсталирали чипа, който ти изпратих? Да, професоре, но стана инцидент и мисля, че Робот-бой и Газ някак са си разменили мозъците. Робот-бой сега истинско момче? А пък Джимен е вече Джи-машина! Професоре, какво да правим? Не знам. Не съм имал такъв случай, но докато го разгадая, по-добре не ги изпускай от поглед. Лесно ви е да го кажете. Момчета, закуската е готова? Да! Време е за мляскане за Джи-машината! Газ, не! Не можеш да слезеш долу. Слушай, приятел! Аз съм смразяващ кръвта супер робот! Мога да ходя където си искам! Виж, бих те деактивирал веднага, ако не мислех, че може да те убия. Сега Газ и аз ще слезем долу да ядем. А ти ще останеш тук и ще се държиш прилично, разбрали? Добре! Мога да се супер активирам и да ви попилея, знаете го! Но не искам! Ау! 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 Заповядай, Газ. Вафли с плодове, шоколад и краставички. Любимото ти. Това глупаво! Робот-бой не яде! Какво му има? Той падна от леглото и си удари главата. Няма проблем, Газ. Можеш да ядеш каквото искаш. Какъв е смисълът да бъдеш трансформиращ силобот, ако не ти позволяват да направиш някоя злина? Поразяващ удар за Джи-машината! Точно за това ставаше дума! Трябва да вървим. Да, разбих ви! Добре, Газ. Престани вече. Пусти ме от тук, приятел! Ще стоиш там. Нямам ти доверие. Здравей! Да, знам, Добро утро! Защо никой не харесва Робот-бой? Не си виновен, Робот-бой. Просто имаш лошия късмет да бъдеш в тялото на Газ. Той не е сред любимците в училище. Достатъчно! Повече няма да седя тук и да слушам как ме обиждате! Аз съм Джи-машината! Газ! До скоро!
Време е за малко отмъщение! Върнах ти го! Ти си готин мъж, приятел. Бръдата ти, тялото ти. Аз помогна! Газ, ти ме спаси? О, виж го ти него. Никога не съм мислил, че той ще... Еха. Добре. Имам цент, четвърт, 10 цента и 50 цента. Харесва ли ти? Харесва ли ти? Така, искаш ли още? Получи си го, глупако! Значи, така, тук. Вземаме под внимание теоремата. 9,9 на корен квадратен е... Кой би могъл да реши тази задача, а? Какво ще кажеш ти, Чарли? И така? Да видим. 33,5. 33,5? Много добре, Чарли. Отлично. Леле, благодаря, Газ. Какво ти има на гласа? Настинал е. Искаш ли да опиташ палачинката? Така ти се пада, шампионе! Газ, полудял ли си? Не може да използваш силата на робот-бой, за да отмъщаваш на хората. Слушай, Томи, трябва да оставиш и машината да бъде G-машина! До скоро! Здравей, Газ! Искаш ли да дойдеш с нас да си вземем бомбони? Ние ги купуваме. Искам да играя с всички нови приятели. Всички лоши неща, които ни се случват, не са за добро, но аз мисля, че има нещо общо с това. Мога да се закълна, че чух пискливия глас на Газ веднага след като ме пребиха. Аз също го чух. И аз. Да вървим. Ей, дребосък, искаме да поговорим с теб. Здравей! Вие приятели също? Да. Добри приятели. Да си поиграем. Искаш бой? Аз бия! Газ, върни се тук! Остави ме на мира! Газ, трябва да го спасиш! Доколкото си спомням, ми каза да не се разкривам. Освен това, съм заед. Но Кърт ще го пребие от бой! Исках да кажа, т.е. сещаш се... Това вече не е моето тяло! Газ! Ау! Спрете! Чуйте го само. Какъв пъзлю! Робот бой, не пъзлю! Робот бой! Боец! О! Коренче на Газ! Добро оръжие!